Обявяването на началото на реализацията на проекта е част от събитията за 75 годишнината на училището. Центъра ще бъде в областта на строителството и дизайна и включва обособяването на три учебни зали, както и кабинет за методическа подготовка на преподавателите. За да се създаде такъв център за високи постижения в тези две области, ние бяхме в ужесточена конкуренция с над 2000 училища от цяла България. И самия факт, че нашето училище, нашата гимназия е избрано да бъде, домоуправител на такъв център, е изключително висока чест и гордост за нас, а мисля, че пак казваме и за нашия град и нашата област. Защото в този център ще бъдат най-високите достижения на строителството и дизайна като техники, технологии. Това ще бъде като един демонстрационен център на най-новото в тези две области на професионалното образование и обществения сектор. Залите ще бъдат оборудвани по три направления – строителство и геодезия, дизайн и аудиовизуални изкуства, техники и производство на мултимедийни продукти. Ще има ултракъс фокусни интерактивни мултимедийни проектори с 3D модули, съответно с очила, интерактивни дисплеи 86-инчови, интерактивни маси. Това е за всички помещения. Отделно в помещението по дизайн ще има керамични пещи последно поколение с високи параметри, а за аудиовизуални техники е предвидено дори motion picture костюми, с които да реализират своите проекти. В областта на проучването на конструкции сме предвидили да закупим скенер на територията на града. Мисля, че има само един такъв. Този скенер може да открива армировка в гради, знаете, че тя е скрита, по безразрушителен метод. По отношение на облекчаване работата на строителите, тъй като знаете, че това е все пак тежък физически процес, сме предвидили закупуване на екзоскелети. Тези екзоскелети спомагат за по-облекчаване на товареността на тялото при повдигане на тежести, при монтаж по тавани. Очаква се строителството да започне още през следващия месец, като изпълнението на проекта трябва да приключи не по-късно от май 2026 година.